Безредици в Съединените щати, протестът в подкрепа на Доналд Тръмп нахлу в Американския конгрес. Всичко по темата след секунди на живо от Вашингтон. Вижте и другите водещи теми от 6 януари. Продължава спорът между президент и управляващи за датата на изборите. Трябваше да бъдем много преди президента да обяви датата. Напротив, сега е времето за консултациите. Вие помните, че половин година хиляди българи протестираха. Втора ваксина влиза в битката с коронавируса на територията на Евросъюза. Кога препаратът на Модерна ще бъде достъпен у нас? Отиде си момчето на българското кино. Актьорът Филип Трифонов ни напусна внезапно на 73 години. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер! Напрежение във Вашингтон. Протестиращи нахлуха в сградата на Американския конгрес, където в този момент се провеждаше съвместно заседание на двете камери, което трябваше да утвърди резултатите от президентските избори и победата на Джо Байден. Привърженици на Доналд Тръмп пробиха металните заграждения и успяха да влязат в сградата. Заседанието беше прекратено, а сенаторите бяха посъветвани да се скрият. Една жена е простреляна. Как се стигна до тук, разказва Джанан Дорал. Залите на Капитолия да бъдат опозорени по този начин, като в една развиваща се страна. Това е нещо, което повечето американци със сигурност не очакваха. Всички знаеха, че има огромен натрупан социален гняв. И всички знаеха, още от вчера, хиляди протестиращи бяха тук в града. Но тази ескалация много малко хора очакваха. Ще бъде ли осуетено по този начин предаването на властта от президента Тръмп на новоизбрания президент Байден? Не, това нещо не трябва да се очаква. Моите лични очаквания са, че или днес, но най-късно утре, ситуацията ще бъде нормализирана. Има ред, има законност и те ще бъдат поставени на всичко и решението за избора на Байден ще бъде прието. Няма никакво съмнение в това. Имало ли е подобни случаи в американската история на президент, който отказва да признае резултата от изборите, макар и без основание? Не, не и в най-новата история. Както днес каза председателят на Сената, на американския Сенат, Митчел, той каза следното, че дори в най-оспорните избори в 1976, 2000 и 2004 година, когато изборите бяха много-много по-близки като резултати, такова нещо не се беше случвало. Аз лично съм тук от 20 години и подобно нещо с американски федерални институции. Те да бъдат атакувани и превзети от протестиращите се, абсолютно незаконно и наказуемо от американски закон, не се е случвало. Благодаря ви много за този ексклюзивен коментар. Пряко от Вашингтон, Асен Асенов, преподавател в Американския университет в Вашингтон. Благодаря. Сега на телефона с последна информация от Съединените щати нашият колега журналист Ангел Колев. Добър вечер. Вие очаквахте ли да се стигне до това, което се случва в момента, до този штурм на Капитолия? Не бих казал, че някой може да потвърди такива очаквания, че това нещо ще се случи, тъй като Америка, Съединените щати са държава на правилата, на реда, на институциите и хората са свикнали, хората са възпитани така да се държат, да бъдат по този начин да не изразяват своите политически пристрастия. Ескалацията на напрежението е очаквана. Конкретно не очаквах това нещо, точно това, което се случва и което
сега целият свят го гледа на екраните на своите национални телевизии, да се случи. А очаквате ли напрежението да продължава да ескалира или ще бъде овладяно скоро според вас? Не, не. Не ми се вярва. Не ми се вярва. Това беше... Имаше генерални репетиции за този штурм, бих казал, още през зимата, когато бяха потрошени витрини, когато бяха нападани полицейски участъци, знаете за отминалите събития. Така че това нещо ще премине и аз мисля, че то не трябва да се преекспонира чак толкова. Да, наистина това е изключително страшно нещо да влезеш в сената на една държава, която обича реда, която обича законите. Всички хора това го знаят, но аз би казал, че в населението, което живее в страни от Вашингтон, да речем в града Филаделфия, в който аз живея, и нашите райони, тези настроения са, бих казал, тихи протести. Всеки си има своите предпочитания, знаем за какво става дума, всичко е изговорено и изписано вече, но няма такива страшни напрежения, които да предизвикват размирици, безредици. И аз мисля, че всичко ще си влезе в така в нормално русло. Ще преминат всички тези неща, които стават по време на инаугурацията на президента. И както се казва, както американците казват, жив и здрав да е нашия президент, Америка да продължи да върви напред. Олев, как ще стане предаването на властта на фона на тези сцени, които виждаме в момента? Знаете ли, когато Тръмп приемаше властта на Капитолия, стъпалата на Капитолия, имаше същите протести. Хора, които протестираха срещу неговия избор. Според мен, това е много присъщо на демократичните държави. Ние отпреди сме свикнали всички да маршируват в един строй. Не е така. Има си хора, които искат Америка да се развива по единия начин. Знаете, има два пътя, да не ги коментирам, да не те теоретизирам. На националната икономика, на националното единство и така наречения световен капитал, който иска да, нали, който движи човекопотока. Нали? Но да не влизаме в теории, всичко ще бъде нормално. Америка, в момента големия кораб Америка прави завой, както и целият свят прави завой. Завоя трябва да бъде плавен, в противен случай ще има доста изпадали хора за борда. Така е, благодаря ви. Нашият колега журналист Ангел Колев на живо от Съединените щати. Благодаря за това включване в ефира на Посвети у нас. Българското външно министерство съветва във връзка с настъпилите безредици във Вашингтон всички български граждани, намиращи се на територията на Федералния окръг Колумбия, да не излизат навън. Сградите на Конгреса на Съединените щати на Капитолийския хълм са обект на безредици, са блокирани от полицията. При необходимост от съдействие българските граждани могат да се свържат с посолството на България в Съединените щати, на телефоните, които виждате изписани на екрана и на нашия сайт bntnews.bg. Другите новини от 6 януари. Европейската агенция по лекарствата разреши употребата на ваксината на Модерна. Вторият одобрен препарат срещу COVID-19 в Европейския съюз може да се използва само за хора над 18 години. Европейската комисия също разреши разпространението на ваксината в страните от общността. Още от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Ваксината на Модерна е втората, която получава зелена светлина за употреба в Евросъюза след тази на Pfizer и BioNTech. Европейската комисия договори 80 милиона дози от нея за европейския пазар с опция за още 80 милиона. Според експертите, тя има малко над 94% ефективност, като в изпитанията са участвали над 30 000 души. Също както и ваксината на Pfizer и BioNTech, тя трябва да се поставя два пъти с разстояние между двете дози от 4 седмици. Модерна също е използвала така наречената информационна РНК технология. Съхранението на ваксината става при температура до минус 20 градуса.
Междувременно на фона на критиките към Брюксел за недостиг на ваксини в някои от държавите членки, от Еврокомисията казаха, че преговарят за допълнителни количества. Искаме да гарантираме, че количествата, които сме договорили досега с BioNTech и Pfizer, ще стигнат до всяка държава. Всяка ще получи количества, определени на базата на населението й. Днес още две държави от Евросъюза, Словакия и Нидерландия, започнаха имунизацията, като първите ваксинирани бяха медицински работници. 13 външни министри на държави от Евросъюза, сред които и българският Екатерина Захариева, изпратиха писмо до Еврокомисията, в което призовават Брюксел да подпомогне с ваксини и страните от източното партньорство. У нас, въпреки мерките срещу COVID-19, жителите на Калофер изпълниха и тази година ритуала за богоявление и отново влязоха в река Тунджа, за да изиграят прочутото мъжко хоро. Ритуалът с хвърлянето на кръста наблюдавах и много гости на града, пренебрегнали призива на кмета на Калофер тази година да не се събират много хора. Заради нарушаване на мерките, кметът ще бъде глобен с 1000 лева. Шествието Стъпани и Гайди тръгна по улиците на Калофер още рано сутринта. Нетърпеливи да изпълнят традицията, местните жители не се притесниха да нагазят в студените води на Тунджа, въпреки заплахата от глоба. Дали ще ни глобяват, дали няма ни глобяват, но имаме желание да влезем. Наистина имаме желание да влеземе. Хората също мерките по-бързо. Защо? Защото е традиция от вековна, пък мерките са от скорост. И хорото се изви. В мъжкото хоро този път се включи и жена. Защо влязахте в хоро? За здраве. За здраве. Да, мъжко. Жена в мъжко хоро. Как се чувствахте? Няма значение. Отец Димитрий извърши богоявленския ритуал и освети водата, после хвърли дървения кръст в реката. 4-5 момчета се хвърлиха да го спасят и след това го предадоха на най-малкия участник в хорото. Спазихте традицията? Спазихме, да. Носи ли тази традиция здраве? На всички, на всички. Здраве и любов на целия български народ. Различното тази година бе освещаването на брега на река Тунджа на специална икона Кръщение Господна. Тя е изобразена на специално метално пано, което ще остане постоянно там на парапета на реката, а от двете и страни са изписани песните, които се изпълняват при богоявленското мъжко хоро. И днес президент и управляващи влязоха в спор за датата на предстоящия вот. Държавният глава заяви, че са му нужни гаранции за здравето на хората пред урните и в секционните комисии, преди да издаде указа за провеждане на парламентарните избори. От ГЕРБ не се съгласиха с аргументите. Според председателя на парламента Цвета Караянчева, президентът е закъснял с консултациите, които е трябвало да се проведат през декември. Трябваше да бъде много преди президента да обяви датата. Датата вече е 28 март и тези консултации, които провежда президента в момента, са след дъжка чулка. Може би се стресна от това, което се случи в обществото като коментари и търси причина, за да може да ги отложи за това и се среща с здравните власти. Държавният глава не се съгласи. Напротив, сега е времето за консултациите. Вие помните, че половин година хиляди българи протестираха за предсрочни и честни избори. Министър-председателят се криеше и протакаше, за да може той да организира изборите. Сега говори, че някой друг искал да ги отлага. Това е безочие. Президентът обясни защо провежда консултации вместо да издаде указ с дата за парламентарните избори в отговор на вчерашните критики на премиера, че се опитва да отложи провеждането на вота. За разлика от министър-председателя, за мен е важно и има значение как ще се гарантира здравето и конституционното право на вот на българите. За мен има значение ефективността на предизборната кампания, която да направи така, че да изкара българите да гласуват. За мен има значение как ще бъдат аудитирани машините, как ще гласуват българите в чужбина. Да. На първото правителствено заседание за годината премиерът припомни, че Румен Радев вече обявил дата за вота. От тук на сетне 28 март е определена като дата за избори и се предполага, че когато веднъж е казана, трябва да си устояват тези, които са казали, съответно, президента Радев. Според Радев обаче, преди да подпише указа за него, е важно да получи гаранции за безопасността на хората по време на вота. Посочих достатъчно рано, възможно на ранната дата, за да има мобилизация в работата на институциите, но до момента виждам само обещания. Не виждам конкретни резултати. Не виждам законова,
организационна и логистична готовност за тези избори. Според съпредседателя на Обединени патриоти и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов е най-важното да се гарантира безопасността на изборния процес. Първото нещо, което трябва да се направи, да се подсигурят членовете на секционните комисии. Първо трябва да бъде осигурено вакцинирането на тези хора. След това е разумно да се помисли към датата на изборите голяма част от българските граждани да са вакцинирани. Премиерът напомни, че до този момент страната ни успява по възможно най-добрия начин да преодолее кризата, предизвикана от COVID-19. Така че остава ни ваксината като спасителен пояс. Ритмично за сега върви вакцинирането. Добра организация. И в това отношение мисля, че пак се справим по един от най-добрия начин в Европа. Пак с поглед към предстоящите избори в Калофер, президентът Румен Радев се срещна с представители на ръководството на Сдружението на кметове на малки населени места. Близо час продължи разговора на президента Румен Радев с кметове на малки населени места, които не са общински центрове. Пред държавния глава градоначалниците са изразили притесненията по организацията и провеждането на предстоящите парламентарни избори. Ние до сега кметовете на малките населени места не сме получили нито указание, нито някакви съвети, нито някаква нагласа, че ще провеждаме избори в условията на пандемия. Дезинфектанти, маски, ръкавици, обработка на секциите, поддръжка. Тези подвижни секции, които ще искат от нас да организираме в селата. Кметовете твърдят още, че трудно ще намерят желаещи за участие в секционните избирателни комисии. Проблемите са няколко. Ресурси и материални, и човешки най-вече. Защото притесненията са, че в условия на пандемия трудно ще се намират хора за състава на секционните избирателни комисии. Още по-трудно ще се намират хора, ако има такова решение, за мобилни урни, които да бъдат в секционните избирателни комисии на тези урни, които ще посещават домовете на карантинирани хора, на хора в изолация. По време на срещата с президента пред сградата на кметството в Калофер беше кметицата на Крумово, която е в управителния съвет на Сдружението на кметовете на малки населени места. Тя твърди, че не е поканена за разговора с държавния глава. Имам чувство, че тази среща е политизирана, тъй като получавам информация за дейността на сдружението, но точно за тази среща не съм информирана. Тя е в управителния съвет, но преди това ние нямаме такива условия, за да дойдем целия управителния съвет. Не повече от 5 до 6 човека трябваше да бъдем. Кметът на Карлово и колегата му от Стамбулийски също влязоха в сградата на кметството в Калофер, за да участват в срещата, но само минути по-късно излязоха, защото не са били допуснати. Категорични са, че са готови да проведат изборите, когато бъдат насрочени и при спазването на всички противоепидемични мерки. Ние, кметовете на общини, сме готови да проведем изборите тогава, когато те бъдат насрочени. Така общински кметове се разминаха в оценките си за готовността на изборите с колегите си, които разговаряха с държавния глава. На днешния голям празник Йорданов ден смели мъже от различни градове на страната спазиха традицията и се хвърлиха за Богоявленския кръст във водите на Черно море и Дунав. Заради пандемията нямаше литийни шества и тържествени церемонии като други години, но край морето бяха осветени бойните знамена. 29-годишен Именико Трусе беше спасен от отдаване по време на скачането за кръста във водите на река Дунав. За щастие до него е бил Теодор Цветков, който с благотворителна цел успя да постави рекорд на Гинес по плуване. Глътнах доста вода. Да, малко шърди са кубаво, че момчетата ме изкараха. Успях да го причекам към стълбата. И слава Богу, нали, на този празник нищо лошо до сега не се е случило, защото Бог напази. Пожелава на всички русенци да бъдат по-смирени, по-добри и да се помагаме взаимно. 105 души се хвърлиха в ледените води на Черно море във Варна за кръста. 20-годишният Александър Матев беше първенец. Младият мъж, който тренира водна топка, поздрави всички българи. В тази криза да се живи здраве наистина и всичко да ми е по-леко. Героят на Южното Черноморие на Йорданов ден е Иван Гайтанов. 18-годишният ученик извади кръста в Бургас. Пожелавам си здраве и да минават трудните времена. За първа година реших да се пробвам и много се радвам, че имам честа да държа кръста.
Въпреки пандемията, традицията беше спазена и носи нова надежда за здраве на българския народ през новата година. Днес след обед на 73 години внезапно ни напусна момчето на българското кино и театър, актьорът Филип Трифонов. Една бозел 6 стотинки. Студент в класа на Апостол Карамитев, дебютирал в първия филм на Георги Дюлгеров «Изпит». От тогава до сега Филип Трифонов изиграва над 30 роли в киното и десетки на сцените на Театър София, 199, Сатиричния и Народния театър. Сред най-известните му образи са във филмите «Преброяване на дивите зайци», «Оркестър без име», «Лавина» и много други. Незабравима и емблематична за творческия му път ще остане ролята на момчето, от момчето си отива. Една боза от 6. Поклон пред паметта му. Накрая отново към водещата новина от света. Сблъсъци във Вашингтон. Привърженици на Доналд Тръмп нахлуха в Капитолия. Демонстрантите недоволстват срещу процедурата по утвърждаване на Джо Байден за президент, която се провеждаше в този момент на съвместно заседание на двете камари. Сградата на Конгреса беше блокирана от органите на реда, а на конгресмените бяха раздадени противогази. По-късно те бяха евакуирани. Съобщава се за изстрели. Най-малко една жена е ранена. Състоянието ѝ остава неизвестно. Според CNN има и други ранени, но за сега не е ясно дали са полицаи или протестиращи. В Туитър Доналд Тръмп призова хората да не проявяват насилие. А преди минути Джо Байден заклейми случващото се във Вашингтон. Байден настоя президентът Тръмп незабавно да отправи телевизионно обращение с призив към своите привърженици да прекратят насилието. Чуйте още. Трябваше да си говорим за икономика, но вие гледате това, което гледам и аз. В този миг демокрацията ни се намира под безпрецедентна атака. В съвременната си история никога не сме виждали подобно нещо. Това е посегателство срещу столицата, срещу тези, които са избрани, за да служат на гражданите. Посегателство срещу органите на реда, срещу тези, които са там, за да ни пазят. Но тези хора, които виждаме във Вашингтон, това не е Америка. Тези, които сеят хаос, не са истинското лице на Америка. Видяхте наживо какво се случва във Вашингтон. Ще намерите още на сайта ни и утре в първите новини по света и у нас. Спокойна вечер!